чупяме коли, нали ги правим за скрап. Скъпите части, ако искате за вашия автомобил, ако искате го продадете най-добрите цени до 550 лева и така. Ползвайте номера 0877 43 44 12. Чупаме двигателите, всичко. Има си работа. Ето, тук слагаме. Вземаме и слагаме. Вземаме, слагаме. Слага се една отгоре, защото ако е много надолу, може да се чупим така и така. Но виждате, всичко е под контрол. Едното се щупи, сега това е второто. Искам да използвате номера, дето ви казах, и така нататък. Не може само да гледате, не може. Не може само да гледате. Само трябва да се обадите и да си продадете автомобила. Ние ще го вземем, ще качваме клипове. Ако напишете в коментарите, ако искате да направим нещо с вашия автомобил, ще направим. И последвайте Мегатранс и Мегапарт. Мегапарт, там също го правят, казват на коментарите какво да правят с нейните коли, избират и така нататък. За това и аз искам да ми казвате и да пишете. Добре, това беше виждато. Чао!